здрасти, Червян Маринов се казвам, изпълнителен директор на Carbon Safe. Тук съм с колегата ми Константина Семерджиева, която ми е и сътрудник в компанията. Искам да благодаря първо на Моника за цялата организация и инициативата в този ден, който е честит празник, днес е световен ден за опазване на почвите. Абсолютно съм съгласен с което ти тръгна в началото, докато се събирахме, каза опорни точки, защо е важно този апел спри разбухата. За мен не е апел, по-скоро е един вик в тази посока. Трябва да направим всичко възможно, без да залитаме в предавени крайници, да съхраниме ресурсите за следващите поколения. Отново благодаря за поканата, инициативата. Carbon Safe присъства на подобни инициативи непрекъснато. Ние участваме не само на корпоративни срещи, с които таргетираме клиенти или искаме да влеземе в финансови отношения, но много е ценно за нас да оставим и добавена стойност. Това ни е така заложено в цялата програма. С няколко думи какво е Carbon Safe. Carbon Safe е разработчик на проекти в сектора на земеделието за отстраняване на въглероден диоксид и съответно с добри практики земеделската общност и въобще селското стопанство, което е сложено в момента с пръската един от най-големите замърсители. Правиме така, че тази дейност да събира въглерод в най-голямото депо. Това са почвите. Между другото, почвите имат потенциала да съдържат въглерод повече от биомасата и атмосферата заеди заедно. Естествено, океаните, които са много по-голяма площ, ще имат доста по-голям потенциал. Carbon Safe е стандарт научно обоснован, как да кажа, по-скоро консервативен, но съчетан с много иновации в него. Ще разгледаме след малко презентацията. С който стандарт ние на базата на регенеративното земеделие, щадящото земеделие, устойчивото земеделие и така нареченото въглеродно земеделие, работим с практики, които помагат на земеделците първо да оптимизират своите торове норми, да намалят използването на азотни торове, на минерални торове. Стремим се да заменим минералното с органично торене посредством въвеждането на покривни култури, на правилно управление на растителните остатъци и редица мерки и дейности. Нашата главна цел е посредством точни измервания на базата на почвени проби, да следим нивото на органичен въглерод в почвите и да сертифицираме само там, когато има покачване на въглерода. Всичко това е позиционирано в софтуер, да има ясна проследимост. По този начин гарантираме на цялото общество, че когато говорим за въглеродни кредити, което е един от крайния ни продукт, макар че Carbon Safe нашия слоган е, че това не е продукт, а по-скоро решение, но в крайна сметка този въглероден кредит, който е бъдещия финансов инструмент, е наличен, истински, реален, измерим, доказуем, не е холограма и се разграничаваме от зеленото измиване. Трябваше да кажа тези думи. Сега ще премина към едно кратко видео, което може би ще проектира главите и целият процес за 2 минути, след което ще направя кратка презентация, за да обясня основни неща от него. В свят, в който репутацията на една компания зависи от нейната ангажираност към климатичните промени и с нарастващите опасения за подвеждащи екологични практики, фокусът пада върху качествените въглеродни кредити. Това изисква избор на програма, която следва строги методологии, гарантиращи реално въздействие върху околната среда. В Carbon Safe прилагаме консервативен, научно обоснован подход, за да помогнем на компаниите да постигнат целите си за нулеви емисии. Нашата програма за въглеродно земеделие предоставя реални, измерими резултати, базирани на действителни данни и 100% почвени проби, а не на предсказуеми алгоритми. Всички наши експост кредити се издават в резултат на истинско и доказано намаляване на емисиите. Проверена от Earthhood, пионерите в верификацията на въглеродни компенсации, нашата уникална методология предлага висока степен на прозрачност и доверие. Това е единствената програма в света, която позволява на купувачите да проследят всеки кредит до конкретния парцел земя, за който е издаден.
С редовен мониторинг на всеки участник в нашия проект, 100% почвени проби и редовни доклади за състава на почвата, ние гарантираме, че секвестираният въглерод остава задържан в дългосрочен план. Допълнително осигуряваме прозрачност и отчетност на компенсацията, като считаме горивото, използвано от всеки фермер, за въглероден отпечатък и го изваждаме, когато генерираме всеки кредит. Този уникален подход доказва, че всеки издаден от CarbonSafe кредит представлява консервативно проверено реално намаляване на парниковите газове. Освен намаляване на въглероден диоксид, нашите проекти предоставят широк спектър от съпътстващи ползи, от опазване на водата и почвата до подкрепа на местния бизнес и подобряване на здравето на населението. Нашата програма стимулира устойчивото развитие в общностите, на които служим. Всеки кредит от CarbonSafe доказва, че компенсациите са достоверни, надежни и съобразени с глобалните климатични цели. Посетете нашия уебсайт, за да научите повече. Може да влезете в темата, какво правиме, защото всеки път не могат малко да говоря разбираемо. Сложни думи като секвестрация на въглерод, която реално представлява самото отстраняване на въглеродния диоксид, посредством растенията, растителните остатъци, всички знаем за фотосинтезата и способността на растенията да пречистват климата, разлагането на растителните остатъци, тяхната минерализация, всичко това води до повишаване на органичния въглерод в почвата, респективно органичната материя, тъй като органичният въглерод е основна част от органичната материя и с различни препарати, биологични микроорганизми, които се после ще включат с техните продукти, правят така, че да ускориме процеса по унификация, т.е. преобразуването в хумус, което знаем, че по принцип трябва до 200-300 години, но с определени продукти този процес може да се проекти, които работим с устойчиви методи, няма да се повтарям. Визията ни като такава организация да дадем възможност на други бизнес организации да постигнат своите економични цели, да допринесат за по-добър свят. Нашите действия за климата винаги сме доключавали в това всички дейности, свързани с намаляване на емисиите, намаляване на емисиите да бъдат строго документирани и доказвани посредством измерими стойности, както по отношение на количеството, така и на качеството. Категорично се разграничаваме от зеленото изнимане, от моделирането, общо взето CarbonSafe е българската въглеродна програма, която не работи с хипотези, корелации и проектни сценарии. При нас доказването на отстраняването на емисии и превръщането им в въглеродни кредити е единствено и само следствие на науката, физика, химия и математика. Считаме, че печатането на холограми на едни зелени въглеродни кредити, които нямат добавена полза, които не са количествено и качествено измерими, не допринасят за нищо и въвеждат в абсолютна заблуда цялото общество. Нашия екип, 9 човека сме, хората, които се занимаваме с програмата, финансисти, икономисти, агрономи, юристи. Както казах, целият процес е в поставен в един надежден софтуер с пълна проследимост и реално ние наистина от започване на работа с земеделеца до изкарването на първия сертификат, целият процес е абсолютно проследим и ако някой има недоверие към нашата работа, винаги може да върнем добитият въглероден кредит от кое поле на земеделеца, вързане с сериен номер. Имаме ясна и проследима верига, или както казват одита, който ни проверява цялата документация, няма възможност за човешка грешка. Кратка история на компанията, създадена е през 2022. Аз съм един от основателите, Константина в момента, която тук е един от съдружниците.
2022 стартирахме, 2023 валидирахме стандарта и методологията след 6-месечен одит и проверка на нашите системи. През 2024 бяхме първата компания в Европа, която получи доклад за верифицирани въглеродни кредити от органичен почвен въглерод. И 2025 текущата година през януари месец направихме първите 2 сделки и изтъргувахме първите кредити. BBC направи кратък филм за нас в продължение на 7 минути, което все пак е гордост, че българска компания е стигнала до подобно ниво. Ценностите на компанията задължително са свързани с предоставянето на висококачествена услуга, както към земеделските производители, така и към крайните купувачи на кредити. Всъщност, кой купува тези кредити? Въглеродният кредит като инструмент, особено последните 2 години, придоби така доста масовост като инструмент за намаляване на емисиите на определени предприятия. Нашето корпоративно разбиране за това е, че това не е достатъчно. Едно предприятие трябва да направи допълнително други усилия, за да стигне до момента да закупи въглеродни кредити. Не е достатъчно условие да продължаваш да цапаш на принципа замърсителя плаща, без да си направил някакво усилие да намалиш с собствени ресурси този отпечатък. Разбира се, технологиите в съвременния свят, за съжаление, не са толкова напреднали и в крайна сметка се налага предприятията и бизнесите да закупуват такива кредити за емисиите, които не са могли да редуцирали посредством своите инвестиции. Както казах, иновативност на услугата, защото разполагаме и работим с надежден иновативен софтуер, надежността, която осигуряваме на база консервативни практики, на база консервативен метод. От всеки един кредит, който ние издаваме само 25% от съответното покачване на въглерод, като 75% се задържат в един гаранционен фонд, докато следващата контролна проба на почвата не покаже, че има покачване на въглерод, което гарантира, между другото това е безпрецедентен пример, няма го никъде в световен мащаб. Отделно имаме допълнителен буфер от 5%. Всичко това в следващата картинка прозрачност е проследимо в целия процес посредством софтуера, с който работиме. Обучение и развитието на хората, които са на персонала, е много важно. Нашия най-ценен капитал са хората. Всичките, може би без мене, постоянно се обучават в различни неща. Аз, за съжаление, нямам това време и в крайна сметка устойчивостта, която се изразява с целият цикъл на всичко това, е така заложена в нашия бизнес модел. Аз лично считам, че устойчивостта не е един придатък, тя не е едно допълнение като значка, която да си сложиш за бизнеса, а със сигурност може да бъде и успешна бизнес стратегия. В съвременния свят на регулация, особено Европейската комисия въведе 39-40 законодателни акта, трудно бизнесът може да оцелее без неговия продукт да говори за въглеродния му отпечатък. Той е много по-важен, отколкото цената на дадения продукт и затова целият бизнес трябва да се замисли, ако иска така да оцелее и да работи. Как работи програмата? Програмата ни е с 5 годишен ангажимент с земеделските производители. Започваме с базовата линия на проекта. Това е първата почвена проба, която ни показва състоянието на почвите, къде се намират, какво е съдържанието на органичен въглерод. Пробите, които взимаме, са в трите дълбочини на почвата, трите пласта 0,30, 30, 60, 60, 90. В трите пласта на почвата обследваме органичен въглерод и ПХ задължително правим ембедна плътност, която ни трябва за изчислението на въглеродните кредити, а в пласт 0,30 изследваме всички микро-макроелементи, за да може да дадем препоръка към земеделеца, да оптимизира товаренето и въобще да направим така, че той да има пълна информация, пълна кръвна картина, казваме, за състоянието на почвата си, за да може да вземе адекватни решения и да може да подобри
този процес. Всичко това, след като установиме какво е състоянието на почвата, се изгражда една стратегия за развитие на стопанството, която не е шаблонна, тя е индивидуална стратегия, в която са заложени конкретните практики спрямо културите, сеитбообороти, употреба на самата технология на отглеждане, като наша основна задача е да надградиме практиките, които до сега работи земеделеца. Заедно с надграждането на тези практики, вкарването в коловоз на устойчивост с подобрени практики, които водят до натрупването на въглерод в почвата, респективно свързани с намаляване на торовите норми, се изразява нашата така допълняемост на проекта. Разбира се, почвените проби са в основата на всичко това. В крайна сметка, идеята е това да не е един бизнес as usual. Земеделците трябва да знаят, аз непрекъснато им обяснявам, че имат доста работа с нас, ние не печатаме ни зелени сертификати, имат си административен ресурс, който те трябва да похарчат с работата с нас, но в крайна сметка резултатите са устойчиви. Прилагайки 12-14 месеци е периода на средно 12 месеца на тези добри практики, ние влизаме и правиме първа контролна проба тук. В нея засичаме съдържанието на органичен въглерод спрямо базовата линия, след което това повишаване на органичен въглерод ние го сертифицираме. Само там, където има повишаване. Затова казваме, че това е експост кредит. Тоест, ние знаем, че отстраняването се е случило, защото въглеродът в почвата се е повишил, измерено, доказано в акредитирана лаборатория. Целият процес на пробовземане е по акредитиран протокол с автоматични геолокирани сонди с геокоординати, с геореферирани са пробите, автоматично сондите, те са с оператор, разбира се, върват по линията на специфична линия, която се прави на пробовземане. 25 бода се взимат от всяко едно поле и накрая тези 25 бода ни дават представителна извадка за целия парцел. Пробите се изследват отново в акредитирана лаборатория. Непрекъснато натъртвам тези думи, защото в началото тръгнах да казвам, че сме консервативни, научен метод, научен стандарт. Именно там се изразява тази наука. Всичко е подчинено на строго сертифицирани алгоритми, а не на никакви хипотези и корелации. Всичко е записано отново повтарям, в софтуер. Всичко това в годините до четвърта контрола е проследимо. Винаги, когато някой се съмнява, че от дадено поле, което сме върнали и сме изкарали някакъв вид количество кредити, може да бъде проверено с взимане на проба и изследването и в референтна лаборатория. Между другото, начинът, по който работиме на принципа на измерване и отново измерване, ни отличава от много компании, дори бих казал в световен мащаб. Масово се работи с така нареченото моделиране, което, е мое мнение, лично аз отричам. Основните елементи на процеса са 12 стъпки от започване работа с земеделеца, подаване на шейп файловете и парцелите, сграфяването на тези полета в нашия софтуер на клетки за пробовземане, подаване на задачата за пробовземане към пробовземачите и съответно целият процес е изразен, почвени проби, препоръки, как се изпълнява плана, одит на място, физически посещения на полето. В момента изграждаме система за наблюдение с сателит върху тези полета. Тук е момента, в който стигаме до издаването на кредита. Целият този процес, докато създадем един кредит, е време от може би 24 месеца, 2 години работа ни отнема, за да може да установим това покачване на въглерода, да го сертифицираме. Като наш сертификатор по проекта е най-голямата света компания в момента, валидатор с 22 акредитации, Earthhood се казва компанията. Между другото, периода 15-23 юни сме в одитна мисия.
И се надяваме, така имаме заявка, да заверим над 500 000 кредита, които след това да реализираме само 25% от тях на пазара, докато не се върнат останалите резултати и контроли на полетата, за да знаем дали ще освободиме този резерв от 75%. Това е важно, защото това буди доверие в купувачи на кредити, буди доверие в общността, нали, всички, които се интересуват от въглеродните кредити, предварително изваждането на горивото от цялата сметка също прави нашия кредит нетен кредит. Нали. Достатъчно допълнителни усилия сме положили, за да изчистим всичко, преди да предложим този висококачествен продукт. Ето тук отново е тази прецедентна, ми написал колегата, безпрецедентна консервативност, която гарантира надежност на кредитите. Разбира се, въглерода за нас е на второ място. Аз като така дългогодишен участник в процесите от страна на администрацията, разбира се, в селското стопанство и земеделието у нас, считам, че въглерода трябва да е на второ място. Земеделските производители имат тяхната си роля, тя е да пазят почвите, да отглеждат продукция. Това е най-важното. Много лесно можем да ги насочим с определени неща, с които да произвеждат повече въглерод, но в крайна сметка ние се нуждаем от качествена, добра, здрава храна за нас и нашите деца. Нашата работа сме стигнали до ще видите после данните, работим вече с над 100 земеделски производители, над 500 000 декара сме покрили, редица почвени проби, изразявайки в един Excel, той е над 30 000 реда, мисля, че Excel е до 30 000. Сме установили, че подобряваме с нашите практики задържането на влага в почвите, подобряваме здравето на почвата, почвено здраве, един нов термин, който се налага, но трябва да свикваме с него. Почвоведите обикновено скачат срещу такъв израз. Споменавам, защото днес има ден все пак на хората, които пазват почвите. Отчели сме, че може да стигнем до 50% намаляване на торовите норми. В момента се движим до около 25% на около 100 000 декара доказани данни. 25% на 100 000 декара сме намалили торовите норми и на тези полета същевременно установяваме 4,5% увеличение на добива. Респективно себестойността на продукцията пада, подобрява се водозадържането, основни моменти, тъй като знаем в момента какво е състоянието на растениевъдството у нас като цяло. Той е под натиск, скъпи ресурси, няма цена за пшеницата, растящи разходи на торове препарати, работна ръка, горива, какво ли не. Така или иначе, земеделците трябва да са наясно, че те трябва да направят нещо, което да направи така, че те да оцелеят. Основните характеристики при взаимодействие с земеделските производители е, в крайна сметка, че понижаваме себестойността на произвежданата от тях продукция, гарантираме една по-здрава почва, разбира се, приходната част, която получават от въглеродните кредити, не е малка. Тоест, тук мога да изведа на база тази диаграма три основни ползи за земеделците. Първата краткосрочна полза е получаването на адекватна, навременна информация посредством почвената проба и препоръката, която даваме за състоянието на техните почви. Средносрочната полза е във връзка с приходната част от въглеродните кредити, която 50% от формираните кредити отиват директно за земеделските производители, останалата част се дели на буфери, на такси за търговия, такси за сертификация. В крайна сметка тази сума въобще не е за подценяване. В някои случаи може да достигне 30 лева на декар, движи се от 10 до 30, 35. Ние не може да я фиксираме, тя е следствие и функция на покачването на органичния въглерод в почвата
И в дългосрочен план, разбира се, постигаме една здрава, устойчива почва, която е по-малко безпокоена, с безорни обработки, с правилно управление на растителните остатъци. И смисъл от всичко това е това да се предаде на следващите поколения, да запазиме органичната материя в почвата. Няма да се повтарям, научната прецизност, няколко пъти споменах лаборатории, акредитирани процедури, акредитирано правовземане, акредитирана лаборатория, мониторинг, валидация, верификация. Това са все термини на аудиторски процеси, които са проследими със съответните акредитации, доказват надежността на нашия проект. В крайна сметка, всеки един кредит трябва да отговаря на основни неща и основно правило за всеки един издаден кредит е той да не е двойно отчетен, да е проследим със съответния сериен номер. Това се осъществява посредством регистъра, с който работиме, Балканския регистър за въглеродни кредити, където е предоставена цялостна информация, виждат се полетата, виждат се парцелите, виждат се серийните номера на кредита и между другото този регистър е подал и документи за признаване от ИКРОА. ИКРОА е международна организация, която когато си сложи знака, че даден регистър работи по тези правила, означава, че той е достоверен, сигурен, надежден, един лейбъл за качество допълнително. Естествено, че се бориме и работим с организации, които искат да бориме се с промените в климата, искаме да помогнем на организации да намалят своя отпечатък. Доброволния пазар на въглеродни кредити, мисля, че нямам толкова време да ви занимавам с него, но мога само да кажа тук две думи. За 2024 година има над 6200 проекта в световен мащаб, като са издадени кредити около 305 милиона тона. Реално обаче изтеглените обращения са само 180 милиона тона. И от тези 180 милиона тона искам да обърнете внимание, че само 9% от тях или около едни 160 100 милиона тона, около 10% са около 18-20 милиона тона са от проекти, които са свързани с отстраняване и съхраняване на въглерода. Всички останали кредити са проекти, които са свързани с избягването на емисии. Какво означава избягване? Ако произведа 1 мегаватт ток от фотоволтаик, ще имам някакви емисии и ако ги сравня с производството на 1 мегаватт от въглищна централа, това съм избегнал. Тези емисии, не казвам, че не са важни, но те са с по-ниско качество и се търгуват с по-ниска цена. Ценни и важни са емисиите и кредитите, които се издават от проекти за отстраняване и съхраняване в нещо. Казвам в нещо, в случая при нас това е почвата, която най-големия естествен резервоар има капацитет да съдържа органичен въглерод до 5% от обемното си тегло. Ключовите ни постижения, както казах, 500 000 декара в момента работим, програмата расте ежедневно, буквално, над 100 регистрирани фермери, 99% задържане на земеделски парцели, което не е малък успех във връзка с земеползването у нас. Знаете за проблемите, или ако не знаете, с две изречения, едногодишните договори са голям проблем, споразумения, за които подписвам с мои земеделци и колеги, с които работим в дадено землище, не ми гарантират, че аз до година ще притежавам тази земя и въпреки всичко ние успяваме да задържиме 99% от рулетата. Разбира се, това е следствие на една поземлена недомислена реформа, но това трудно би могло да се урегулира. В момента всички земеделци в програмата влизат в два национални проекта, които сме създали. Първо предстои през януари одитната мисия. Ключовите ни цели са да достигнем до 2027 1 милион декара, 1,5 милиона в така по-дългосрочен план. За момента работим само в България, имаме предложения и за други европейски страни.
но просто изчакваме момента. Наша цел е да издадем повече от 500 000 кредита до 2027. Аз се надявам, че още тази година ще го постигнем това нещо. Имаме така удовлетвореност около повече от 90% от земеделците. Разбира се, може да има някои недоволни. Никога не може да напишеш, че 100% клиентите са удовлетворени. Има какво да подобряваме в нашия процес, особено в комуникацията с тях. Набързо ги минах нещата, не искам да влизам в времето на следващите. Ако имате въпроси, на разположение съм, тук ще бъдем целия ден, ще коментираме всичко, така че с радост, ако има въпроси, ще отговоря на тях.